Прекачвам на границите двуекранна видеоинсталация, която съм произвел във връзка с една изложба, която имах в Ludwig Forum, Ахен. Това е един музей в Германия. И тя беше поръчена като част от голяма самостоятелна изложба. И, но идеята е базирана на семейна история, която аз фактически не съм бил част от това. На мен ми е била разказана. И аз съм живял с тази история почти 20 години. Фактически, по времето, когато се снима инсталацията, беше почти точно 20 години след като се е случила. Тя е така много абсурдна идея. Това е, нали, семейна история, където моите родители са вземали пияното на сестра ми, нали, по време на преселването, и са го докарали с камион до граница, след това на ръка се е бутало между двете граници. Това, нали, за мен е била много така силна поетическа история. Аз не знаех как, нали, как да задействам, нали, по какъв начин да реагирам на тая ситуация. И фактически в същото време аз не съм бил част от този процес, защото аз бях в казамата и бях на служба. И нали, за мен всичко е от втора дума фактически. Това е разказана история и аз трябваше да интерпретирам по някакъв начин. Нали, през тези 20 години аз направих някакъв работа, където става идеята за пианото като, нали, така поетическа акция. Нали, как се възват две различни култури и как се пренася от една култура, друга култура. Направих фотографски неща, рисунки и също 2008-2009 година работих на един проект в Шотландия, който се казва Voyage of No Return, не знам как на български точно, но в този проект също имаше такива подобни идеи за граници, за култури, нали, култури, които се смесват. Беше сниман в Северна Шотландия и там фактически за първи път реших да го да ползвам този мотив като такава, нали, абсурдна ситуация, като едно пиано се бута по един хълм и пристига в една сграда, която е така като Колизеум в Шотландия, в Обан, която е построена в края на 19 век. И идеята е била да е културен дом, но, нали, собственик фактически остава без пари и в момента, нали, местните им казват фоли, което е, означава, че не е истинска така, нали, но изглежда като Колизеум. И е една така спирален път, който, нали, се качва по хълма и пристига по средата на сградата. И аз имах просто една ситуация така инстирирана, където едно пиано се бута по този хълм, по спиралата и като стига до средата на сградата. И след това, нали, просто по развитие на съдбата, как се казва, аз успях, нали, просто реших на единствения начин да мога да реагирам на този концепт, на тази идея, е, може би трябва да съм, как се казва, truthful на идеята, нали, да съм в истинския начин, да е взема без много да се импровизира това, което иска да направя, да се инсценира, просто да се, отново да се, нали, по същия начин, да се премине през тази граница с това пиано. И, нали, това беше дълъг процес, отнеми почти година от българска и турска страна да взема разрешение да се снима на граница, това е много. Нали, това е граница, където има много трафик, и беше през лятото и след това фактически и хората, които работих, нали, направих кастинг, наех, това не бяха професионални актьори, исках просто хора, които са били през този процес, имат някаква представа, някакви спомени от това. Това фактически се снима от две гледни точки, от гледна точка на заминаване от България и от гледна точка на пристигнал в Турция. Но и фактически има преминаване през ден на вечер, което беше интересно фактически, че, нали, граница не се затвори, това ще отворим на функционираща граница и ние просто трябваше с пианото да минем през граница. За мен основната част беше да се снима, нали, зоната между двете страни е доста, нали, нали, в сравнение с европейските граници, това е много голяма така лиминална или бафа зона, така се казва. И, нали, в същото време no man's land, нали, на принадлежението на България и на Турция. И там, според мен, беше основното, което исках да се види, нали, как се преминава през, нали, през тези лиминални зони. И тази работа ще се представя за първи път в България, въпреки че, нали, беше снимана в този контекст.
Но идеята за мен беше, че това е много по-универсална. Аз няма такива директни референси, въпреки че може, нали, вижда се, че е българска граница, турска граница, но нали, до времето 80 години това беше нали, Запад и Изток, беше обратното. Нали, Турция беше, въпреки че на Изток беше на Запад като концепция и България беше в Изток. В същото време нали, различни култури. Просто тя е такава, как се казва, charge, нали, има много, много такъв нали, политически, социален, всякакъв нали, исторически контекст. И в това отношение нали, това не беше приоритетът на работа. Работа беше нали, да се работи с една идея, която е поетична, която е универсална нали, за миграция, нали, за мобилите, което се казва. Както споменах, това ще се показва за първи път в България. От това отношение много се радвам и в същото време, че 25-та годишна памет на Берлинската стена, според мен, нали, като резонанс е още по-важно. Пианото е абсурдно. Пианото е много абсурдно, защото баща ми на мен също е художник. Той беше, нали, в България беше художник, като знаеш, беше известен художник. И сме, че ушъл и той имаше в Търговище имаше две ателиета, които ги държеше, нали, пълни с изкуствени произведения. И това, което на мене ми бяха разказали, че нали, трудната идея идва от там, е, че той е решил да вземе много малка част от неговите изкуствени произведения, като затворил ателиета, като се доверял на познати приятели и колекционери, които са му били близки, че те ще се запазят нещата с идеята, че след време ще се върне. Но абсурдното е, че те са решили да вземат това пиано. Сестра ми беше свирена, нали, свирише около 8 години, мисля, че пиано, но по това време, когато те се преселиха, мисля, че не свиреше. Тя нали, беше спряла да свири, доколкото знам. Но за тях защо е било важно, това е въпрос. Все още не знам, нали, нямам нали, отговор на този въпрос. Какъв е проблема при отразяване на този момент, на травматичния момент в такава работа? Те са много трудни. Аз, нали, това като споменах, аз не съм бил свидетел на ситуацията. И дори не бях свидетел на ситуацията, като се промени режима в България, защото напуснах точно 2-3 седмици преди това. И просто за мен всички тези концепции, тези исторически факти, те са архивни материали. Нали, аз трябваше да преминавам през много архивни материали, да гледам неща, да гледам, нали, като правих, да речем, характерите за кастинг, нали, актьорите, които работих. Те не са професионални актьори, но това беше много важно да съм доста близко до реалността, но в същото време нали, това не беше приоритет. Това за мен е, нали, както как това е универсална идея. Но не е лесно да се работи нали, с такъв материал, който има исторически, културен или политически контекст. Нали, просто трябва като художник, това за мен, което беше важно, е, нали, аз като художник как мога да реагирам на тази ситуация. Не като нали, филмов оператор или като нали, документален филм. Нали, просто това... Тя е някаква такава интерпретация, но в същото време е, как се казва, gesture на английски. Нали, просто жестът е такъв, който аз лично трябваше да го преработя, нали, да живея с тази идея за дълги години, както с много от моите неща, те се отнема дълги години да се развият, да озреят идеите и по същия начин това беше проектът, който фактически най-дълги срок, който имаш за озряване и да се... Аз се преместих нали, в Турция 90-та година, начало на 10 януари и нали, останах там, учих, завърших университет в Истанбул и след това, нали, почти като завърших, веднага заминах за Англия. Нали, като променеш, нали, като променеш място и се срещаш с различни култури, лека по лека идентичността, нали, така, идеята за identity, че или принадлежност, или култура, или нали, политически възли, такива неща, те просто отпадат, стават много по... нали, не само универсални, но се губи до някъде. То е интересно. Аз нали, често се питам този въпрос. Как, нали, защо? Като художник, нали, който се занимава с съвременно изкуство, нали, аз вярвам, че изкуството има сила нали, да представи идеи, но не е ролята на изкуството фактически да коментира или да променя нали, политическия свят или социално-политическия. Нали.
Има, има, нали, това, това са теми, които са част от, от произведенията, с които се правите, но в същото време изкуството си има собствени параметри, собствени ангажименти, които, нали, по някакъв начин трябва да се, да се продължават или да се, да се, да се рефлектира на тях. И, но тези теми, те, те са неизбегни, то по всички положения по някакъв начин трябва да се работи с тях. Нали, падането на стената, това е така, нали, в същото време е също доста поетически и абсурдна ситуация. Но и което е интересно, една стена падна, други стени се вдигат. Нали, това е такъв препечува, постоянно се случва. Това, което мога да ние да направим, е, нали, просто да коментираме на, или, нали, по-генерално, или да интерпретираме тези ситуации по някакъв друг начин, да, да видим как те се свързват с, нали, история, култура, място. Нали, много хора ме познават повече за видео нещата, но аз, аз съм учил, нали, започнах да уча в България, когато на началото на 80-те години, нали, чрез класическо образование, след това в Истанбул учих в университет, който беше основно от Баухаус, нали, по-модернистично такова. Това, което не ми беше достатъчно, исках по-съвременно изкуство, затова заминах за, за Англия. И фактически съм преминал почти през всички фази на, на изкуството. От, от много-много класически. И тук на времето учихме анатомия на латински, перспектива, математика, такива неща. Нали, то дълго обучение, нали, много такова класическо, като, както музиканти все още се обучават. И, но, нали, аз периодично фактически съм питал как, нали, защо тази медия, нали, как, как в началото не всеки, аз спрях да рисувам фактически живопис. Нали, много съзнателно реших, че трябва да спра, за да, за, защото, нали, беше ми лесно, просто беше много по-лесно да се изразявам, но аз не само, че исках да направя нещата по-други, но исках да се съсредоточа на идеите, нали, на концепциите, като си казах, че ако ползвам друга медия. И след, в този период започнах да работя с инсталации, с фотография предимно. Нали? И по същия начин и с фотография беше много такъв подходът ми беше, че трябваше да разбера точно, нали, контекста в връзка с изкуството, във връзка с, нали, кинематография, фотография. И след това, нали, етапно започнах да работя с движещи се имиджи, които, нали, видео. Аз не му казвам, че е видео, не му казвам, че е кино. Защото аз просто трябваше да се запозная точно какво, какъв е материал на кино и как се композират нещата, как се работи, как се идеите, как се... Нали, по същия начин, както учих класическа рисунка, аз преминах през процеса да, да, да се занимавам с, с moving image. И, нали, по този... Идеята ми беше фактически доста проста. Идеята беше, че, нали, филмовия материал е по-демократичен. Аз, нали, всички тези идеи, които, нали, тие, как се казва, нали, skills, които са, на, които са, нали, за рисуване, фотография, скулптурирани, такива неща, мога да ги, да ги включа в, в, в филмов проект. И в същото време за мен най-важното беше, че за да се разкаже история, формата е много по-удобен. Нали, просто има, има време, нали, работиш, като работиш специфично с време. И в същото време моят интерес към литературната работа, в този начин забравях, че най-лесно с литература мога да се... Нали, затова много от моите неща, не тази, но много от другите ми неща са свързани с специфични автори, с които съм работил. Нали, интерпретация, адаптации от Чехов, от Калвино. Нали, това са, това са, за мен са доста важни. И отново, нали, това беше... Идеята беше, че литературният език е, е малко по-демократичен от, нали, от художествения език. И, нали, в някакви отношения той рисува картини, нали, на такива момента, но в други отношения е много по-абстрактен. И да, това беше предимно причината, че започна да работи с... И имаше такъв период, в който ме бяха поканили да напиша един сценарий за, за дългометражен филм, който също ми, нали, по някакъв начин влезе в моята художествена работа и все още продължава с един нов проект, по който работя, е също такъв базиране на, на литературно произведение, и, нали, с актьори, то ще бъде снимано като кино, но, нали, идеята е, че той е художествен проект.